Здравейте! Втори опит за днешния лайф на тема Криолиполиза, неоперативен вариант за липосукция, за намаляне на масните натрупвания в точно определени области на нашето тяло. Изключително блазнещо звучи, но крие своите рискове. Както знаете, световният модел Линда Еванджелиста се оплака преди няколко месеца, че тази процедура я е обезобразила. Защо се е получило това? Може ли да се избегне? Какви са индикациите, контраиндикациите? Чакаме на линия Давид Рубио, който е началник на клиничният отдел за изследвания на компанията Cocoon, която е създала Криолиполиза от ново поколение. Сега ще ни разкажем за нея. Чакам го на линия всеки момент, заедно с превода ни в ефир. Здравейте! Здравейте! Здравейте на всички! Hello! Hello, good morning. Good morning, how are you? Sorry? I can't hear you. I'm fine. I'm very fine. Sorry, but the noise is a little bit high. I'm very fine. Thank you very much for inviting me to this Facebook Live. It's my pleasure. Thank you very much too. Той току-що приключи с обученията си в България, тъй като той е тук, за да може да проведе регулярни обучения на всички центрове, които разполагат с апарата за Криолиполиза CoolTech Define. И съответно, сега решихме да се включим във вашия лайв, за да може той да даде малко повече информация относно процедурата, тъй като, както говорихме, има доста въпросителни по нея. David, can you please explain us a little bit more about the procedure? What are the effects? How the technology works? Okay, so the technology that we have in front of us is a Cryolipolisis device, is CoolTech Define, and we are going to treat patients with localized fats. It's very important to do a very good selection of the patient in order to have the best possible efficacy and no side effects. Значи най-важното нещо при криолиполизата е да се избере точния накрайник за третиране на локални мазнини и също така да се прецени дали пациентът е подходящ за процедурата, за да няма странични ефекти, тъй като да кажем пациенти, които имат повече излишна кожа или пациенти, които нямат достатъчно мазнини, не са идеалният пациент за процедурата. Okay, so as mentioned before, the most important thing is to use the right technology, and here Cocoon Medical has more 8 years of experience in the cryolipolisis market. And of course, apart from that, the selection of the patient, the selection of the applicator, and to do a test in order to check, to take the final decision, to make sure that the applicator that you are going to use will be the safer one and the most effective for your patients. Значи на първо място е много важно да се използва правилната апаратура и Cocoon Medical имат доста дългогодишен опит с криолиполизата. Това дори е техният подобрен апарат и освен това е много важно самият терапевт да прецени кой е най-правилният накрайник за пациента, както и да направи предварителен тест дали накрайника ще се захване за зоната, която е избрана да бъде третирана. Okay, just to give you a brief explanation about the process, what we are going to produce, or the system, is some crystals inside the lipocyte, inside fat cells. These fat cells will be died in the next 2 to 3 days after the treatment through the programmed cell death or through the process of apoptosis. Keep in mind that the process of apoptosis is totally natural, is biological process, and is very safe. But in order to get the best results, again, you need to do a wide selection about the patient and about the applicator. Значи фактически това, което се случва при самия процес е, че се кристализират масните клетки и те фактически под тази ниска температура, просто след до 2-3 дни след процедурата започват да умират. Те просто повече не могат да се възобновят. Фактически процедурата работи точно на този тип на унищожаване на масните клетки, затова казваме, че повече в тази зона не се трупат мазнини. Това си е напълно естествен процес и просто си е процес на унищожаване на масни депа. Okay, so keep in mind that the process of apoptosis, as mentioned before, is totally natural. In fact, thousands of cells in our body are dying
day by day through the same process. For example, when they are getting older or when they are damaged. So the good news about this process is the natural way of the process and the safety. Then these fat cells will be metabolized in the liver, and finally they will be removed from our body as waste. Значи важно е да се знае, че това наистина е съвсем естествен процес. Ежедневно много клетки просто преминават този процес на апотоза и те просто от остаряване или от повреда в тях просто си умират и се изхвърлят от тялото, така че ние просто с апарата стимулираме този процес, засилваме го. Okay, so again, it's very important the selection of the patient, and of course we have few contraindications, but we need to be aware of this contraindication before starting or doing the treatment. So the main contraindications are mainly two. First of all is for women, is lactation and pregnancy. For women is a contraindication, of course, any aesthetic procedure. And the second contraindication will be the cold disease. The cold disease such as cryoglobulinias, hemoglobinurias, or Raynaud disease. The good news about this contraindication is that it's very rare. It's not very common to have this contraindication. But in order to be able to perform a safe procedure, we need to make sure that the patient doesn't have any of these contraindications. Значи много е важно преди избор на пациента, терапевта да се консултира дали няма някакви противопоказания. По принцип има основно само две, които първото е това жената да не е бременна или да не кърми, но това всъщност важи за повечето естетични процедури. И второто вече са много редки заболявания, които са свързани с студа и те вече трябва да се консултират с лекар. В повечето центрове се провежда преди самата процедура консултация с лекар, за да сме сигурни, че пациента няма да има никакви странични ефекти. Okay, so just once we have everything is clear that our patient is a good candidate, for example, we are going to treat only the subcutaneous, the pinchable fat, never the visceral fat. This should be another warning or contraindication, and the patient we are sure that doesn't have any contraindication. The patient will be able to be treated. She or he will be ready to be treated. Да, значи вече след като сме се уверили, че няма никакви противопоказания, че пациентът има достатъчно мазнина, която предварително ние измерваме и може да бъде захваната от нахранника и да бъде третирана, тогава няма никаква причина да не започнем с процедурата. Okay. And in order to get the best possible results, we recommend to do between 1 and 3 treatments. Okay, and we should wait between 6 and 8 weeks between treatment and treatment in order to be able to deliver the safest procedure for our patients. Значи най-добри резултати се постигат от 1 до 3 процедури, като между тях трябва да се изчака между 3 и 6 седмици, за да може да има най-добри резултати и все пак да се постигне ефекта от предната процедура, тъй като няма мигновени резултати. Най-рано след 3-та седмица започва да се забелязва намаляване на обиколката и така цялостно контролиране на тялото. And just to give you some information about the device, keep in mind that I would like to thank you first of all Dermal Day Center for letting me be here. For me it's a pleasure. I'm just spending some days during this week in Bulgaria, giving some clinical training to other customers and to our distributor here. So thank you very much for giving me this opportunity. Welcome, thank you for coming. Okay. Фактически в момента Давид проведе обучението в Dermal Center, който е един от няколкото центрове в България, които разполагат с новата Криолиполиза. Както споменахме още в началото, той е тук само за няколко дни, даже след час се заминава и така просто искаше да се включи в вашата група, защото често се обсъжда процедурата, да даде малко повече яснота за нея. Okay. За което аз много благодаря.
Понеже сега принципно имаше така доста постове в групата, които бяха свързани с този конкретния проблем на Линда Еванджелиста. Какво се случи точно на нея? Аз четах, че е изключително рядко осложнение, но все пак какво точно се случи и свързано ли е наистина с конкретният апарат? Да го обясни, ако може. Yes, as we mentioned, Linda Evangeliista, there were many posts in the group that discussed what happened to her. Can you give us more information? Do you have any guesses what happened there? Because the device was from a different company, you know, but what do you think about this? It's a very rare side effect, but... Okay. So the good news, I'm aware of what happened to Eva Evangelista, of course. However, the technology is the same. We are using a Criolipolisis device, but again, so the selection of the patient is vital, is really, really, really important. The good news about the hyperplasia, which is the most important side effect that we could have when using a Criolipolisis device, the incidence is very low. So we are talking about 0.001% of the patient. So it's really, really, really low. And the incidence is more related to the lifestyle of the patient. For this reason, again, it's really useful and very important to do a very good selection and to make sure that the patient is following a healthy lifestyle. Да, значи той казва, че въпреки, че и други апарати за криолиполиза има все пак разлика в технологията, но много важно е да се подбере правилния пациент, защото хиперлазията е много рядко срещано усложнение след криолиполиза, нали, горе-долу 0,001% от пациентите могат да развият нещо подобно, но е много важно да се подберат пациенти, които все пак да водят малко по-здравословен начин на живот. Нали, разбира се, не трябва да спазват изключително стрикна диета, но също и това схващане, че нали, можем да си ходим на апаратни процедури, да си хапваме всичко, което искаме, нали, междувременно, не е, нали, напълно приложимо. Съветваме, особено след самата процедура, известно време така да се ограничават пациентите. Okay, so for this reason, the selection of the patient again is vital, and we never recommend the treatment for a patient who has a BMI greater than 30. Okay, this is the first very important thing to take into account. Then we need to make sure that the fact that the patient wants to be removed is pinchable, is subcutaneous, is never visceral, and the diet of the patient is very important. So we don't recommend to treat a patient who take a lot of saturated fat or saturated fatty acid, or for example the abuse of the red meat, because we realize that this kind of patient will have more possibilities of having a hyperplasia after doing the treatment. As the body mass index greater than 30. Yeah, so lower than 30, the BMI should be. Да, значи всъщност наистина ние за това преди това провеждаме консултации с пациентите, защото не препоръчваме да се третират такъв тип пациенти, които имат подкожни мазнини над 30 и също така, които приемат доста, нали, наситени мазнини и също така употребяват много червени меса, защото сме наблюдавали, че точно този профил има склонност, нали, към хиперплазия. Така че идеята е просто предварително да се обсъдят тези неща с терапевта и пациентът също да бъде много открит за начина си на живот, за да може да се избегнат следователно усложнения и да се постигнат най-добри резултати, разбира се. Okay, and again, we know, according to different clinical studies and clinical publications that we have shown and we have done in Cocoon Medical, that the metabolism of adipocytes, the metabolism of the fat tissue, is related to the metabolism of the glucose. Okay, so for this reason, we never recommend again to treat a patient who has insulin intolerance, or for example, they have very high levels of glucose in the blood. This is a very important contraindication in order to avoid having hyperplasia.
Да, на базата на много проучвания в Cocoon Medical са установили, че всъщност разграждането на мазнините е пряко свързано с усвояването на глюкозата, така че просто не се препоръчва пациенти, които имат глюкозна непоносимост или всъщност ако имат много високи нива на глюкоза, да бъдат третирани, защото може би няма да постигнат толкова добри резултати. So this is the most important thing again, and to know the lifestyle of the patient again. So as I always say, when we are doing a body treatment, it's very important that the patient is involved, is engaged, because this is not magic. This is a very helpful device in order to treat the localized fat. But we need that the patient follow a healthy lifestyle. So just to do light exercise, just 20-30 minutes per day by walking. It's not necessary to go to the gym and to do hard exercise. And apart from that, not to eat a lot of fatty acids and saturated fat in order to avoid having side effects such as hyperplasia. Пак казваме, че е много важно пациента също да е доста отдаден на процеса, защото това не е магия, това е едно устройство, което ни помага по здравословен начин да третираме локално мазнините, което значи, че всъщност начина на живот на пациента трябва да бъде съобразен с това. Той трябва всеки ден да се движи, не е нужно да ходи в фитнеса, може просто 20-30 минути така да се разхожда, но е важно, за да засилва все пак метаболизма си и е важно да не консумира много нездравословна храна. Имаше някакъв въпрос под поста. Да го изчетем ли сега или по-късно? Дали може да се комбинира самата процедура с други апаратни процедури, съответно беше споменат Venus Legacy. Може да се комбинира с други процедури. Can the procedure be combined with other procedures, for example, RF procedures? Exactly. It will be, in fact, it will be the ideal situation. To combine our radiofrequency device with a cryolipolysis device will be the ideal situation. Why? Because with a radiofrequency device, we are going to treat the laxity, the flaccidity of our patient, and with cryolipolysis, with CoolTech Define, we are going to treat the localized. So if you are able to combine them, both technology will be very nice in order to get the best possible results. Да, по принцип, даже това е идеалният вариант, защото с криолиполизата се третират локалните мазнини, а с друг тип процедури, както радиочастотен лифтинг, Venus Legacy, тогава се третира самата еластичност на кожата и се стяга кожата. Така че ние имаме съответно ефекта на намаляване на обиколката и на стягане. Не е само отслабващ ефект, просто е комбинация и от двете, така че препоръчваме даже да се използват в комбинация процедурите, ако е възможно. Имаше и още един въпрос, който е свързан с инсулиновата резистентност, защото вие споменахте, че високи нива на захар биха били контраиндикация. При инсулинова резистентност, пред диабетното състояние, не може ли да се използва също апарата? They're asking again about what we said about the insulin intolerance for the high levels of glucose. Is it not recommended to use the device, or it can be used but with caution? Okay, so we have realized, according to different clinical studies, that if a patient doesn't have under control their glucose levels in blood, they will have more possibilities of developing hyperplasia. Because, as mentioned before, the metabolism of the glucose is very related to the metabolism of the fat. So the ideal situation in order to decrease the risk the most, will be to make sure that the patient has glucose levels in a normal level in the blood. So this is the ideal situation. Значи той казва отново, че просто са забелязали, че има взаимосвързаност между състоянието на хиперплазия и високите нива на глюкоза. Но ако самият пациент е успял да контролира нивата си и не ги допуска над допустимата граница, тогава може да се третира. Но е важно да се следят нивата, за да няма просто риск от странични ефекти.
Аз имам един въпрос. Боли ли? This is a common question. So she asked, does it hurt? The procedure, is it painful? I do know that we are not brave. Of course, women stand much better the discomfort or the pain for the procedure. But I need to tell you that I have tried myself. And of course, it's not a massage, a pleasant massage, this is for sure. So you are going to the procedure during the 5 to 10 minutes when you have placed the applicator. The patient, what is going to feel is some stinging. Okay? When you are, for example, when you are placing your hand in the ice, in the snow, because the temperature will be minus 10 degrees. However, after 10 minutes, something like that, the treated area will go numb. So the patient is not going to feel anything related to the cold exposure. And the most discomfort part of the procedure is when we're moving the applicator. Okay? When we're moving the applicator, keep in mind that we have been used a vacuum, a negative pressure, in order to isolate the fat tissue from the vessels. So when you have removed the applicator and the vacuum is not working anymore, the blood from the body will come to the treated area. So the patient could feel no pain but some discomfort. Okay? And finally, we need to do a massage, a manual or mechanical massage, in order to improve the efficacy. And perhaps this is the more discomfort part, but if I have been able to stand it, I think that most of the patients will do the same. Да, това, което ние си го знаем, той казва, че нали, по принцип мъжете имат доста по-нисък праг на болката от жените, но той самия е пробвал процедурата на себе си и казва, че той е държал, значи ние също ще се справим. Всъщност процедурата не е болезнена, просто в първите 5 до 10 минути има известен дискомфорт. По-скоро се усеща нещо като щипане, защото все пак градусите достигат до минус 10, така че все едно е да си поставите ръката в снега и да държите нали, там 10 минути, но след 10-та минута, вече като се достигне тази температура, просто зоната изтръпва и няма никаква чувствителност. След това вече неприятно е при премахването на накрайника, защото в крайна сметка се използва налягане, за да се всмуче тази зона и при самото нали, отлепяне на накрайника просто се усеща леко неприятно усещане, но след това кръвта като нахлуе там нали, може да се изпита дискомфорт за малко, но се прави ръчен или нали, апаратен масаж на пациента, така че бързо се просто отминава това усещане. Още един въпрос имаме тук. Какви са предимствата на новия апарат спрямо старите за криолиполиза? Значи конкретно за този вече да кажете какво точно е. Опа. Като предимство. The other question is what are the advantages of the new Kriolipolizis device rather than the old one or the other devices? Okay, so we have different advantages. First of all, the design of the applicator. So the design new applicators are completely new. They are more ergonomic. They will be adapting much better and much easily to the patient's body. And apart from that, we have increased the cooling surface of the applicator. Keep in mind that we call this technology 360 degree cooling technology because the whole inner part of the applicator will be working, will be cooling down. Okay? Значи първото нещо, това е дизайна на апликаторите. Те са направени по-ергономични, за да могат по-добре да захванат зоната. И другото нещо е температурата на охлаждане. Наричат тази технология 360 градусово охлаждане, тъй като просто по всички стени на апликатора се охлажда и се достига доста по-ниска температура. What is the temperature that is reached? Depending on the applicator, but most of them will be working minus 10 degrees. However, we have a smaller one for treating the submental area or the axillary fold or over the knee, which is the smallest one, and the temperature will be minus 5 degrees. Значи в зависимост от избрания накрайник се достига различна температура. На по-големите се достигат до минус 10 градуса по Целзий, а на по-малките, които са нали, за третиране на двойна брадичка, за третиране тук на това месце до подмишницата и също за мазнините около коленете, тогава се достига до минус 5 градуса. And another advantage, apart from the
Sorry. Да. Доколкото разбирам, различни зони могат да бъдат третирани. Кои зони не могат да бъдат и не трябва да бъдат третирани с този апарат? Но както споменахте, брадички, ръце, всичко останало явно може. Да. As she understands, different areas of the body can be treated. Which are the areas that should not be treated? Okay, so keep in mind that it's only for localized fat, visceral, pinchable, cutaneous fat, it's not for visceral. And you need to make sure that you have a minimum about the thickness of the fat fold. In order to know that, you need to use a caliper, okay, in order to measure your patient, the thickness of the fat fold, and depending on this measurement, you will need to use one applicator or a different one. So we don't recommend never to treat below 10 millimeters of thickness, because, for example, when using the smallest one, applicator, is the tiny, you need between 10 and 20 millimeters of thickness. So you can treat every single kind of fat while it's subcutaneous fat, but you need at least 10 millimeters of thickness of this fat for the patient. Значи всъщност зоните, които той ни препоръчва, са зоните, които нямат достатъчно мазнина, защото апаратът третира локални мазнини и ние използваме специално устройство, което измерва дебелината на мазнината и фактически ако няма поне 10 мм, нали, дори за най-малките накрайници трябва да има между 10 и 20 мм, ако не е достигнато това, е по-добре зоната да не бъде третирана. Да. Има един въпрос. Тези минус 10 градуса не са ли опасни? В смисъл, а кожата над повърхността как реагира на тази температура? Да. The other question is this temperature, is it dangerous? How the skin reacts of the temperature? Very good question. Yes. Okay, so keep in mind that we are going to produce temporal damage. Okay, so the temperature of the applicators are very important. We never should do a procedure lower than minus 15, minus 20 degrees, okay? Because we are going to produce not a temporal damage, we are going to produce a permanent damage in the surrounding structure, such as the vessels, the nerve, okay, and the nerves. So the temperature, the ideal situation will be minus 10, minus 11, but never lower than that. Because as you may know, when you have removed the applicator, the patient is going to have numbness. And this has been produced due to the cold exposure. If we were continuing going down with the temperature, this permanent, that is for some days or some weeks, will be forever. So for this reason, we cannot do a procedure with a temperature lower than minus 15, minus 20 degrees. Да. Много добър въпрос. Значи температурата, която ние използваме, достига максимум до минус 10, минус 11 градуса и фактически ние правим временно увреждане на зоната. Но ако продължим да третираме с по-ниска температура, да кажем минус 15, минус 20 градуса, то тези щети ще бъдат перманентни и фактически ние ще започнем да въздействаме върху нервите, върху тъканта, нали, те ще изтръпнат и ще бъдат увредени, така че ние сме тествали да използваме безопасна температура. Also maybe you can tell more about the membranes. Exactly. And apart from that, the technology is very simple. Why it's going to work? Because our fat cells have a lot of content in fatty acid, okay? And the fat will be crystallizing, will be freezing or start forming crystal inside of them from 13 positive degrees, and we are going to use a lower temperature. However, in the epidermis and in the dermis, which are the first layers of the skin, we have a lot of quantity of water, and the temperature for the freezing of the water will be 0 degrees. So we need to protect properly the epidermis and the dermis of our patient. How we are going to protect it? So Cocoon Medical has a cool gel pad, which is a patented cryoprotective membrane with alcohol inside of this membrane, because the temperature of the freezing point of the alcohol is minus 70 to minus 80. So thanks to this cool gel pad, we are going to protect the epidermis and the dermis of our patients properly.
Фактически, за да замразим мазнините, ние трябва да достигнем температура, която е на замразяване, а при тях тя е по-ниска, отколкото да кажем на епидермиса и на дермиса, тъй като те съдържат доста вода и замръзват при 0 градуса. Така че ние сме патентовали специални мембрани, които предпазват тази горния слой на кожата от замръзване, защото съдържат алкохол и фактически машината е с много защити, които биха дори прекъснали процедурата, ако видят, нали, че има нещо нередно, което е с неправилно захващане на крайника, нали, повишаване на температурата или възможност за замръзване. Аз да ви кажа, приключих с въпросите. Ако искате да добавите нещо вие и да кажете къде може да намерим този конкретен апарат в България. So she has finished with the questions. But извинявам само, аз спомням, че имаше вчера един въпрос под поста, беше с някакво сравнение с усложненията от липосукция и дали има статистика, която говори в полза на един от двата метода? Има ли такава? Is there any statistics that compare the side effects from the liposuction and from the cryolipolisis, besides that they're very different procedures? Yeah, exactly. So first of all, it's very important to understand that a liposuction for a different kind of patient is for a bigger, for large areas, okay? And cryolipolisis treatments are very useful for treating very localized fat on patients. The main side effects that a liposuction will have is the weeks, because it's a surgery. So you need to go through a theater, an operating room, with anesthesia, with downtime for the patient. So the patient is going to feel more pain, more discomfort after being treated. And apart from that, you have the risks of having anesthesia and the possible infection that you could have into the hospital and the operating room. So I think that the risks are higher, in my opinion. On the other hand, when using CoolTech Define or a Cryolipolisis device, the most important side effect is the burn and the hyperplasia. In order to avoid the burn, we need to make sure that every single part of the applicator, the epidermis of the patient, are water-free. We need to clean up properly by using a 70% alcohol solution in order to remove the water. And thanks to the cool gel pad, as I explained to you before, the procedure will be very safe, and we are going to avoid having burns. And related to the hyperplasia, as told you before, the incidence is really, really, really low. So it's more common in South America, in some countries, because due to the lifestyle of the patient. But you need to, again, to know that the patient is following a healthy lifestyle, and you will be able to avoid having the hyperplasia. So the risks are very low. Да, значи първо е много важно и да се разбере, че двете процедури са подходящи за различен тип пациенти. Тъй като вече към хирургична намеса се стига за пациенти, които са така с доста по-големи зони за третиране. Нали, там има повече отпусната кожа, което няма как да се третира без да се изреже, но там има много повече от инфекции, при след възстановителния процес, също така, нали, по време на самата опойка, докато при самата криолиполиза ние вече сме намерили решение за избягването на изгаряния на кожата, така че просто сме минимизирали риска до минимум. Най-често, нали, от хиперплазия страдат по-скоро пациенти от Южна Америка заради начина на живот. Така че процента, както той каза, е много, много нисък. Затова самата процедура няма възстановителен процес и няма някакви рискове, които да бъдат наблюдавани. На въпроса, който ти зададе, новата криолиполиза може да се намери в Пловдив, София и Варна. Така че, нали, всеки, който има желание, може да потърси възможно най-добрия център за него и най-удобния на тези локации. Аз много благодаря за това включване. Беше много интересно и информативно.
Благодаря ви, че разяснихте така важните точки спрямо този метод. Ако искате нещо да добавите последно, ако не, може да приключваме. If you'd like to add something, or we can Yeah, just for the final, thank you very much for giving me this opportunity and for being here in the Dermal Analysis Center. And of course, I encourage all the patients that are interested in doing this kind of treatment because it's really safe. So the most important thing is that we are going to help you to treat your localized fat, but the patient needs to do her part or his part, just following a healthy lifestyle. So some exercise, some healthy diet, and that's it. If you are able to do that, the procedure will be running properly, and you are going to have any side effect and the best possible results. And this is my final recommendation. Да, той също благодаря за възможността да участва в този лайв и това, което те се опитват да правят, е да помагат на повече пациенти да се преборят с локалните мазнини, като това, което просто препоръчва е да може пациентите също да наблюдават начина си на живот и да се стремят да живеят малко по-здравословно, за да получават най-добрите резултати. Така и аз ти благодаря, за тази възможност. Надявам се да е било полезно за зрителите. И така, много благодаря. Приятен ден от мене. До скоро. Благодаря. Чао, чао.